В случаите, когато не искате да използвате такъв тип карти с ляво подравняване или центриране, просто не искате да има никакъв фон отзад, имаме една специална секция, която аз тук накратко съм илюстрирала как бих могла да изглежда, но вие можете да я пригодите според вашето виждане. Секцията също се състои от 3 карти, въпреки че тук не са така добре обособени, както тук с фон или тук. Нейните елементи съдържат изображение, заглавие и кратък текст. Тук са всичките ляво подравнени. Това е страница за офиси. Намираме страницата в административния панел. Влизаме в нейната редакция, за да разгледаме секцията. Секцията се създава от бутон Нова секция. Намираме я в галерията. Ето тук. Cards No Background. Това означава, че това са карти, които нямат ето такъв background или фон. Ще разгледаме вече създадената секция ето тук. Имаме заглавие в случая. То се вижда в публичната част и всяка една от тези карти се създава чрез елемент от бутон Нов елемент, в който се попълват полетата. Разглеждаме съществуващите вече създадени елементи. Административно заглавие попълваме, качваме изображение. Аз за случая съм избрала логото на Спетема, но може да бъде всяка една друга икона, която искате да поставите. Може да е малък продукт, включително ето този. Заглавие и кратко описание. Ето сега ще видим в публичната част след рефреш как изглежда с изображението, което поставих. Втората карта е реално вторият елемент. Сега, ако искам да виждам какво изображение съм качила тук, когато съм в този списъчен вид, ще кача и една корица. Ето същото изображение. И така ми е по-лесно да виждам какво изображение съм сложила в елемент. Тук ще направя същото, ще си избера едно кафе, защото ми харесва повече да имам продукт на това място. Ето и корицата качвам. Заглавието: разгледайте сервизната мрежа. Имаме някакъв текст. Това е само административно заглавие, което не се вижда в публичната част. Запаметявам и затварям едновременно. И като опресня, виждам вече този елемент с новото изображение. Ако превключа на английски, ще видя, че нещо не е наред тук. Нямаме изображение, нямаме текстове. Забравила съм да направя това в английската част. И тук трябва да сложа изображението, което се вижда в българската, и да въведа текстовете. Същото трябва да направя и с този елемент. На английски да си въведа заглавие, да си кача изображението и да напиша описанието. Третия елемент по същия начин ще сменя изображението, ще избера едно от тези кафета, ще направя същото на английски, за да се вижда и там. И рефрешвам, за да видя и английската част как изглежда. Преключвам на български. В този момент виждам, че административният панел е с менюта на английски. Това е така, защото до сега бяхме в английска версия. До сега, след като преминах на българска версия, навсякъде и рефрешна, целият панел вече с преводите на български.